Препоръчвам ви този автор, защото той е класически пример на човек, който сам се е направил, който работи с страст, а аз съм убеден, че просто друг начин няма. Всеки друг начин е половинчат, той не води до добър резултат. Тъй като е много умен, той е склонен, Джефри е склонен към афористични мисли. Той казва, че трябва да станеш част от продукта, трябва да станеш продукт от продукт, което е много смело и много точно като обобщение. Ако ти този продукт го чувстваш само като придатък към себе си, а не си част от него, няма как и съответно субекта, който е срещу теб, да стане част от него. Има много важни неща, които в България, поради своята изостаналост и средновековност, ние се усещаме в тези отношения интуитивно. Ето аз съм водил, например, поне 1000 или 2000, не знам, подобни срещи. Но за мен беше изключително интересно да видя как науката и изкуството се обединяват от един човек, който на практика го доказва, че го може. Веднага трябва да ви кажа, че цялата тайна на неговия талант и умение не е дадена до край. Той съветва да се дадат много примери. С едно изречение аз ще се опитам да продам книгата и то е цитат от тази книга. Ще го парафразирам, защото сега ми дойде тази идея, но по спомен. Той казва, всеки човек иска да постигне своето. Когато ти не успееш да постигнеш своето, някой друг е успял. Така че ви я препоръчвам горещо. Аз ги прочетах и двете, и зелената, и червената. И те са прекрасни, така се влюбихме и ние в този автор, след като ги прочетах. Тук има и силата на внушението, силата на волята, силата на убеждението. Всичко това, което може да се научи, той като психология и като формат го е дал в тази книга. В никакъв случай, обаче след прочета на тази книга, няма да бъдете удовлетворени, тъй като ще имате нужда, това е малко като такъв вид наркотик, доста силно въздействие върху будното ви съзнание, надявам се, че то се тук с будно съзнание, което става гладно за още и още от този текстове от този човек, който като го гледах по билбордовете, той подскача, играе, лети, ето го тук сниман. Явно, че е артист, което е допълнително затруднява един обикновен човек, който трябва да казваме, че не всички от нас са толкова отворени. Той обаче убеждава. Малка червена книга, това е ето тази книга, да, която Любен Козарев и издателство Изток-Запад всъщност първа представят на българския пазар. Тя не е основният повод за днешното събитие, но тя ще бъде основният повод за пристигането на Джефри Гитомър в България. Убеден съм, че той вече ще има своите фенове, искам да ви кажа. Сума хора ми се обадиха и ни поздравиха, защото той действително може да бъде страшно полезен на всеки един от нас. Действително, Румен е прав, можеш просто журналист или в смисъл просто, извинявам се, не се изразих добре, но можеш си журналист, можеш да си писател включително, трябва да си продаваш книгата, можеш да си търговец, можеш да си производител, можеш да си издател. Какъвто и да си, имаш и закони, които трябва да... Дори да всяко едно нещо си има своите челъни, така да го кажем. Джефри е страхотен в показването на такива челъни. В най-хубавия смисъл на думата. Тази книга не е просто за четене, тя е за препрочитане. И това е всяка умна книга, която дава повече полезност, дава повече наука и по-малко общи приказки и емоции, които са свързани с художественото мислене. Той ще бъде тук на 28 май в зала 1 на НДК.
и ще направи 7-часов публичен семинар, който ще бъде изцяло фокусиран върху продажбите и търговията. Той ще се опита да отговори на всички въпроси, които всеки търговец си задава. А именно как трябва да се отнасяме към самите себе си, как да преценяваме търговските си умения, как да развиваме търговските си умения, как да се отнасяме към клиентите си и как към конкурентната среда, разбира се, това е винаги важно, и как да продаваме всяка марка, продукт или услуга във всяка икономическа среда.